Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 Online, където ви предстоят две наистина мега откачени състезания. Също така, ако искате да гледате още повече GTA, не забравяйте да идвате на стримовете ми, които са в сряда, петък и неделя. Защото това, което качвам на GTA, са само избрани моменти и вие не виждате абсолютно всичко. Също така, ако не знаете, с Пакта вече имаме втора книга, така че ако сте заинтересовани, линк към нея ще може да откриете долу в описанието. И не забравяйте, ако използвате промокода PACTA, получавате 10% отстъпка и безплатна доставка. И преди да започнем с играта, не забравяйте да се абонирате и да си включите нотификейшъните. А сега, приятно гледане! Бъдете готови за нещо ненормално. Ека видим какво е то. Така, как прото го спавна преди мен? Ай, first person е локнат! А, не е локнат, окей. Оле, намале, полицейските колички. И сега, тук със самолета ще стане катастрофа, сигурно. Леле, пак ли тунел? Майко, тия тунели. Боже, колко ги мразя. Крадеца прави някакви нереални лупинги. Погледнете го. Ей, значи, веднага включи тъпия парашут. Иначе можех да направя малко фрифол. Не, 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 не! Мишката ми се оплете с слушалките. Така. Тежък буст, майка! Не, забих се, забих се, забих се, забих се. А, дем, прецаках се с този буст. Окей, тук минаваме към кола. Танк! What the hell? Защо танк? Мога ли да гърмя? Не! Състезание с танк! Е, такова нещо не бях виждал до сега. Окей, това ми харесва. Така, чакайте, че не знам на къде да карам. Нека разкараме кабелът от слушалките. Минаваме през бензиностанцията и оттам се трансформираме в бат автомобила, който също разполага с много мръсна газ. И много трудно се управлява обаче. Олеле, олеле. Така, това състезание ми харесва все повече. Окей, право надолу. Ето сега, тук вече сме точно до крадеца. Яре ми свиркай. Леле, тир пауър! Тир пауър! Ха-ха! А, как се забихме лошо. Леле, леле, леле. С това ако го пипна, само ако го пипна, направо ще го разкатая. Почти го настигнах, хайде! Мръсна газ! Батман в GTA! Сега на къде? А, не! Това беше кофти, това беше кофти. Тъпя буст. Не успях да взема завоя. Има го и този момент. Ето че крадеца фелна. Стълб! Айде, айде, айде. Не, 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 не. Тука без буст. Така, ето го финиша. Ето го! Ето го! Финиша е, питчес! Айде! Мале, мале, мале. Как си откраднах само първото място? Еха! Мале, а, what? Това беше мигновен старт. Чакайте да си мина отсам. Мале, май стана някаква много тежка катастрофа зад мен. Не знам. Сега пак нагоре. Какво е това нещо за бога? Окей. Доста странно, но готино.
Крадецът е зад мен. Айде са нагоре. Там имаме нещо като... мини лоурайт! Ой! В който се забих. Спауна ме лошо. Окей, бързо обаче се върнах. Така, не хванах бустовете. Лошо. Първи съм. Уу! Това да се чува. Не. Имаме още 14 чекпоинта. Отново политаме нагоре. Готови ли сте? Let's go! Уу! Трябва в тунела. Окей, ще стигнем. Леле, конуса! Не го оцелих. Разминах се на косъм от него. Състезанието е наистина доста естренничко и ми харесва. Ето по такива неща аз си падам. Ай, фризна за момент. Това не го обичам. Завъртаме се. Окей. Всичко е точно. Няколко човека лефнаха за жалост и... идва най-хубият момент! Finish it, bitches! Айде! До тук ще приключвам с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!